Здравейте, мили момичета! Вие сте с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Днес имам много специален гост. Това е Капка Амзина, която е първата мисис баба, избрана в България. Капче, добре дошла, благодаря ти, че прие поканата да си говорим за красота. И аз благодаря за тази красива покана, така че с удоволствие съм тук при теб. Искам преди да покажа маската, която ще днес една малко по-засукана, по-особена масчица ще ви покажа, ще я направим заедно с Капчето. Искам да те попитам, ти като носителка на такава хубава титла, първата в България, какво е за теб красотата, външната красота? Какво е? Външната красота за мен винаги е изражение на вътрешната красота. Те са взаимосвързани. В интернет пространството напоследък всеки може да бъде красив, но в реалността, та дори и във виртуалното пространство, на човек му трябва време и най-вече да има очи да види тази вътрешна красота. Която понякога тя дава, е по-ценна. Тя удовлетворява. Да. Тя е по-ценната за мен. Да. Абсолютно на едно мнение сме, няма никакъв спор, много пъти съм го коментирала. Външната красота, една красива обвивка без съдържание е абсолютно нищо. Като да отидем така в магазина и да си купим една много красива кутия с една уникална панделка, която сега така празнично, да се приберем вкъщи, да отворим и вътре да няма нищо. Това така е. Така е, но слава Богу, има много хора с вътрешна красота. Слава Богу, да, ние сме така заобиколени с красиви отвън и отвътре хора. Сега, аз докато си правя маската, ще те разпитвам. Днешната маска, която искам да покажа, също така ще я предложа и на теб да си я правиш, има няколко изключително страхотни ефекта. Тя има избелващо действие. Страшно много дами искат да избелват кожата си. Мили дами, ако имате петна, ако имате такива местенца, на които искате да се борите, може да правите тази маска и да мажете само определени зони, определени места, където се нуждаете. Можете да мажете и цялото лице. Може въобще да не се нуждаете от избелване, просто да я правите, защото тя също така и подхранва. Тя има ще разберете колко много действия всъщност ще ви разкажа. За днешната маска ще ни трябва едно пакетче суха мая, една пълна супена лъжица брашно, които ги разбърквате много добре и ги заливате с 3-4 лъжици топла вода. Оставяте ги да шупнат, ето около 5-6 минути, може и до 10, ще са необходими, за да се получи ето тази консистенция. Така, това е маската ни. И то е бърз вариант. Да, бързичко е. Аз съм всички, на бързите варианти, които месят и правят вкъщи сладкиши, питки, тутманици, ползват мая, знаят колко лесно се активира маята. Ето, вижте колко е приятна като допир консистенция. Така, ще добавите и мъничко сода накрая. Това е много важно. Малко. Една кафена лъжичка или една чаяна, най-много. Никакъв случай повече. Това е всичко, което е необходимо за тази наистина много полезна маска. Можете да я правите. Всъщност аз препоръчвам да тя има и антибръчков ефект. Тя е много полезна и за тази зона тук около очите. Не я слагайте съвсем близо до очите, но можете да мажете и тази зона така смело с тази маска. Аз ще си намажа ръката, за да видят нашите зрителки как ще изглежда намазана, и през това време ще те разпитвам. Искам да ми разкажеш за твоите внучки, на какво искаш да ги научиш, свързано с красотата, а и не само, разбира се, защото дъщеря ти вече си я научила, тя е голяма. Да. Ами, моите внучки са моята голяма радост. Всички знаете, познаваме се добре. Божидара голямата, Каприяна малката. Те са много емоционални, ние сме постоянно заедно, имаме много топла връзка с тях. И всъщност те са и особени характерчета, така че аз се опитвам
винаги да ги поощрявам в техните идеи. Така че... Ти си от добрите... Да, аз съм от добрите. Да. От добрите, добрите вави. Така че всяко едно решение да излиза все едно само от тях. Да. Но най-важното, с което искам да започна всъщност, е, че на всяко едно малко момиченце, според мен, не трябва да му се казва, че е много хубаво. Ти си дават грейват му очичките, да. И то се чувства и обичано, да. И хубаво. Така стават успешни и се стимулира. Хора, абсолютно. Защото по този начин възпитаваме в тях смелостта, да. И усещането, че те са добри, че те са страхотни, че те могат, точно че те знаят. Винаги съм ги учила, че доброто е на първо място. И те са наистина с едни добри сърчица, едни хубави момиченца. Другото, на което винаги акцентираме, ние живеем в Бистрица с тях, да погледнат цветята, да погледнат планината, да помиришат малката теменушка. На истинските неща. Да, да ги усетят. Много е и те растат в тази среда, което много ме радва. Голямата в момента е на вълна грим. Тя дори пред моя любим мъж Явор не иска да се покаже без грим, без аркансил на миглите поне. Абсолютно. Малката и тя успешно върви в тая посока. Правиш ли си нещо вкъщи, някакви домашни маски, някакви трикове такива за красота, които примерно те виждат? Имаш ли нещо такова? Скромна съм в това отношение. Предпочитам готовите продукти. Даже бих искала, мисля, че ми е разрешено, позволявам си, да похваля серията Wild Queen. Тя ми е любимата, с шипковото масло. Може би, защото съм бистричанка и в Бистрица е пълно с благодатните шипкови храсти. Израснала съм в тази среда. Още едно доказателство. Пасва ми перфектно. Да, че това там, където живеем, това, което да, расте около нас, точно. Това ни харесва. Маската, ексфолианта, идеално. Подхранва ми кожата. И ми идеално. Хващам го. Мажа, да. И съм готова. Това така, е много хубаво, чудесно. Така че е чудесно. Аз от малка всъщност съм свикнала с готовите продукти. Израснала съм в голямо семейство. А мога ли да те провокирам да си направиш? Разбира ето, се, примерно, разбира такава се. Маска. Разбира искаш се. Искаш ли да опиташ? Винаги. Искам отново да покажа. Вижте колко е фантастична като консистенция. Тя изглежда страхотно. Представете си го топличка, защото ни активираме с топла вода. Искам да видиш... И да си опиташ да си представиш как ще се цялото това нещо, ако бъде върху... Този лесен вариант ми това допада. Това е страхотен определено вариант. Ми допада. Страхотен. Аз съм по лесните решения. Да. Ами провокирам те да започнеш да правиш масчици в къщи, защото ти си изключително красива жена, няма спор. Пак човек в зенита си, в началото на зенита си бих казала, трябва но да полага казвам... по-сериозни грижи. Съгласна се, да, приема. Да, казвам, никога не е късно да започнем да се грижиме и в домашни условия за кожата си. Да. Въпреки, че както се опитах да ти кажа, аз от малка съм свикнала с готовите продукти. Израснала съм в голяма фамилия с много братовчеди. Аз съм най-малката момчета, но пък за мое щастие се появи една наша близка отстранство, както се изразяваха моите роднини, която всяка година ми носеше продукти много красиви на една голяма чужда козметична фирма. Да. На която интересното е, че след години, преди 5-6 години, ме поканиха да стана рекламно лице на един специален проект. Така че в живота няма случайни неща. Аз знам кой е проектът. Много красиви снимки имаш там. Сега, знаеш ли какво ми хрумва, докато си говорим? Много е хубаво и е много важно да с децата си и с внуците си, нали, ако сте по-млади, имате момиченца, да прекарвате някакво време заедно, да имате занимания заедно. Имаме да правите. Го, и това ще го направим със сигурност. Сега, ние понеже имаме внучки, това е една чудесна идея. Да научиме дечицата и да кажем, яла, нали, вместо да правим нещо друго, да речем да готвим, яла сега баба да ти покаже една хубава масчица, да видиш как можеш да започнеш, защото нашите внучки са вече големи и е много подходящо. Провокирам те, Капче, направи го с децата. Ще го направим, защото те, особено Каприяна, тя е по-маничката, разбира се, тя много обича да ме лакира. Не само мен, и прабаба си, която е вече на пределна възраст. Прически се правят. Тези емоции не са и чужди, напротив, точно обратното. Ще измием маските, ще видим и ефекта от тази страхотна
консистенция, действието е страхотно. Привете, мили момичета, тествайте, тествайте всякакви маски, защото само така, това е единственият начин да разберете коя е вашата маска, която най-много ви подхожда, която най-добре стои на вашата кожа, от която имате ползи. Грижете се за себе си, защото друг няма да го направи. Бъдете здрави, бъдете красиви отвън и отвътре и имайте страхотна, страхотна нова година. Капче, благодаря ти много за това, че прия да ми гостуваш. И аз благодаря, беше ми особено приятно. Необходими продукти. Една супена лъжица суха мая за хляб. Една супена лъжица брашно. 3 или 4 супени лъжици топла вода. И една чайна лъжица сода за хляб.